Аз, както знаете, обичам да правя доста нелегални неща и реших да открадна влога на Crazy Drift Team, тъй като ми писна, защото тяхната дрифтачка се чупи за трети път в рамките на 20 минути. За мен и двата варианта са отлични. Това, което е по-лучо. Картерната регулация не е добре, видяхте. Здравейте, намираме се на Содрифт, финалния трети кръг в град Сопот, където ще се кара същото трасе като от първи кръг, само че наобратно. Ще вземем участие с ето този автомобил, E46, 2.8 двоен ванус, стоков. Ние сме тук от вчера, направихме няколко тренировки, смятаме, че колата е достатъчно конкурентна, въпреки силната конкуренция от към пилоти. Трасето ни харесва и днес продължаваме с тренировките. Малко по-късно ще запишем квалификация, от която ще се реши дали ще продължим в неделния ден да се състезаваме. Само да такова, един автограф ще може ли? Разбира се. Много благодаря. Моля. Здравейте, аз днес имам една много важна роля в състезанието, но тя не е да управлявам автомобила, ами нещо, което стои по-назаден план в състезанието, а именно аз съм спотър. Какво е спотър? Това трябва да бъде обяснено на всички хора, които са любители на спорта, но не знаят реално тези думи какво значение имат. Спотър е човека, който наблюдава от тук, примерно, цялото трасе и коригираме управлението на автомобила, без да сме зад волана реално погледнато. Насочваме пилотите къде трябва да влязат по-дълбоко, къде трябва да дадат повече газ, къде да натиснат спирачка, къде да коригират и като цяло нашата роля е да наблюдаваме отстрани, защото когато си зад волана, нещата се виждат по един начин, а реално когато си извън и виждаш отстрани е много по-перспективно и правилно виждането. И заради това ролята на спотъра на едно дрифт състезание е изключително важна и изключително голямо значение има тя. И като цяло без спотър е много трудно в днешно време, защото конкуренцията дори и тук в Pro AM в България нивото е доста високо и се вдига с всяко едно следващо състезание. Трябва да има помощ на пилота, иначе не се случват нещата. Café
Ние, аз съм тук на 300 метра. Дай ще я заварим. Ще оправим. Днешния ден за нас приключи, доволни сме. Първата квалификация беше с 68 точки, като бяхме леко притеснени, че няма да ни стигнат тези точки да караме в неделния ден. Но за щастие взехме се в ръце и втората квалификационна сесия направихме рън, който беше оценен на 80 точки, не, 78 точки, което ни докара 20-та позиция на квалификациите. Утре продължаваме с пълни сили на батали. Мисля, че първият ни батъл ще бъде с Мартин Конов от Ducky Racing Team, като миналата година, на първия кръг на същата писта отпаднахме от него, но този път имаме да му връщаме и се надяваме да приключи в наша полза батъла този път. Аз като спотър искам да кажа, че съм изключително доволен от това, което направи той. Според възможностите на автомобила взе абсолютния максимум от това, което можеше да вземе на това трасе с този автомобил. Не мисля, че е възможно който да се качи в нея да направи повече точки с такъв автомобил, защото е един от най-слабите на трасето и в състезанието. И може да сме само доволни от днешния. Да, единственото нещо, за което не сме доволни е, че нашия съотборник, така бих казал, от Русе, Михаил Иванов отпадна за жалост, но има и такива моменти, трябва да ги приемем и да сме по-силни следващия път. Днес сме тук, трети ден от нашето състезание. Днес е последния ден, като днес са баталите. Сега започват тренировките и бързаме като цяло да излезем да тренираме, защото не се знае след това колко ще караме. Решетката ни е доста сложна, никой от пилотите ни не е за подценяване, но ще направим всичко възможно ние да бъдем по-добри от тях. В крайна сметка дошли сме да се забавляваме, не толкова да печелим, така че и да отпаднем. Важното е, че не се забавляваме. Лек технически проблем с колата, което може би малко ще забави нашите тренировки, но проблемът е открит и вече се работи по неговото отстраняване. Проблемът е, че когато завивам и нещо пука отпред по окачването, оказва се, че най-вероятно един унибал на носача се е разбил или разхлабил и оттам идва това пукане, защото мърда целият носач мърда оттам. Много имаме лек проблем с автомобила, но не можахме да разберем какъв е той. Продължаваме да караме. Каквото се случи. Надяваме се нищо лошо да не се случва по автомобила. Пък като се случи, товарим и стръгваме. В крайна сметка накарали сме се, назабавлявали сме се. Няма смисъл да се напрягаме и да санирим, че колата се чупи, че такова. Какво да направим? Не можем да го променим. Това е. За трети път влизаме в бокса заради щупена кола. Да гася ли? Гася. Проблемът е, че сега слагам 3.23 диференциала, с който никога не сме карали, даже не знаем.
Да. Да, бе, вярно. О, добре. Защото 3.23 никога не съм го карал. Първо, че не съм го карал на тази писта, второ, никога не сме пробвали този диференциал, може да е щупен. Той е заварен, ама... Една минута да остана. Таймера. Добре. Какво ще кажеш иначе? Доволен си от автомобила, не се чупи? От пилота съм доволен, от автомобила не към момента. Иначе се считат нещата горе-долу. Добре, че нашите механици са сериозни. Сигурно няма... 5 лича, дете съм нали 6, както за това да съм 5 лича. Въпреки че сигурно екипа ни от механици е най-голямо цялото състезание, които обаче точно не са подценявани, просто до сега установявах проблема. Сигурен съм, че ако 5 минути да сменим диференциала с 4 механика, щяхме да успеем. Значи, първия път, не първия път, втория път, който да щупи колата, дойдох в бокса, като си мислех, че нещо се случва с задницата. И почнахме да проверяваме щанги, мостове, всичко дали е стегнато, дали няма нещо разбито. Не намерихме нищо и продължих да карам. И почна да се увеличава звука от диференциала и в крайна сметка ще чуете в момента звука на диференциала, записах ви го. В крайна сметка този звук се увеличава и решихме да го сменим, за да не рискуваме да се случи на баталите нещо за диференциала, защото в момента, ако искаме, можем половин час да го сменим, докато на батала, ако не успеем за 5 минути да го сменим, отпадаме. Аз, както знаете, обичам да правя доста нелегални неща и реших да открадна влога на Crazy Drift Team, тъй като ми писна, защото тяхната дрифтачка се чупи за трети път в рамките на 20 минути. Аз съм се застанала тук на най-трудната, хубава и интересна зона. Да гледам какво правят дрифт пилотите, да съдействам, разбира се. Не, че нещо разбирам, ама, както казах, за 20 минути 3 пъти се чупи, писна ми, скучно ми е, искам да правя нещо вече и почнах да се разхождам по пистата. Съм по такива събития и не мога да ви опиша колко много ми се кара и на мен дрифтачка, не само да седя и да ги гледам и да ги снимам. Така че пишете долу в коментарите, ако искате да ме видите как се уча да карам дрифтачка в някои от следващите влогове на Crazy Drift Team. Събитието за нас официално приключи. За жалост отпаднахме на топ 8 след батъл срещу Стоян Стоянов, но като цяло грешката си беше изцяло в нас.
Първо подцених Стоян, освен това смятам, че гумите ми бяха твърде спихнати, съответно имах твърде много грип и колата започна да ме изправя, да ме прибира вътре. Преди пета зона пуснах едно колело извън трасето, което също е фактор за да ме вкара във вътрешна линия. Преди това имахме батъл с Мартин Конов, където на топ 32 продължихме. След това с Нетко Бозаджиев, където отново продължихме, но за жалост на топ 8 отпаднахме. Ще се опитаме да направим някакви подобрения по колата, за до година да е още по-конкурентна. И до година ще видим отново с все сили и се надяваме да постигнем по-добри резултати, а защо не и да караме целия шампионат с Одрифт. Абонирайте се, лайквайте, шервайте с камбанката. Хайп бутона, най-важното нещо. Хайп бутона Отдолу да го 3 пъти подред. стъкваш на хайп.